още дойдоха. Колко са големи? Да. Колко са два малки? Да. Големи са. Добре. Много скучно да пробва цялото, няма какво да се прави. Не такова се прави, братле. Вой! Кой? Виж, тук има някакви линкове, тук кандидатстват за мафия. Бре. На мен ще ми е много интересно. Той има някакъв номер, бе. Дали е? Да, звъним, Вой, бе. давай, я чакай. Ало? Такова... Братле, нагоре. Да, ако стана от такъв. Ало. Да, ние искаме да кандидатстваме. Къде да дойде? Къде искате да? Абе, я до 5 минути съм при вас, ай. Братле, това става много късно, къде да отиваме? Не знам, братле. Ако не, като се прибраш, ще му се обадя. Не знам, брат. Дай да се пръскаме. Давай, ще отиваме и утре вече ще Да, утре вече ще оправим, дай. Ще му се обадя на този, че... После му да забравя. Ало? Да, здрасти. Извинете, че го прекъсвам, но... Моля да го оставим за утре. Да, много се извинявам. Значи за утре, така ли? Добре. Аре, ще го направи този? Ще му се обадя. Ало? Аре, какво направи? Стигам по себе, така ще ме избишаш. Хубава, идвай. Ай, Живо здраво, братле. от 2 години не сме сеждали. Да, от вчера иска да кажеш. За що да не ударим? Ето пък. Сега човека, що ме е казал... Където миналия път пак? Не, бе. Хубави, звъни му там и да идва да ме взима. Или ли ще отивам, какво ще това да развам? Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed. Шефе, извинете. Кой бе? Ало? Транспорт, че нещо? Ще ви пратим транспорт, няма проблем. И без това много не искам да го виждат. Вие кои бяхте? Да, Валю и Митко се казваме. Валю и Митко. Добре, хубаво, айде. Добре, айде. Казах, сега ще дойде, ще не вземат, братле, някакви хора правят. Да, хубаво. Имам 70 стунка. Стенки тук на разположение. Кой ще ги правим тези 70 стенки са? Давай. Да. Братле, не мога да чакам повече. Виж, то вече се стъмни, маняка още не идва. Направо. Ти гледаме някаква голяма поставим поръсване, брат. Да. Дай направо да тръгнем пеша. Вай дали, ай. Не сте Валя и Митко, бе? Също спота. Мерси. И сега какво? Мафиотки ще стават, Имам желание, ама сигурно няма начин. Хубаво имате желание, ама само да знаете, първата стъпка за истински мафиот да станете... най-трудно. Ще ме слушаш, ли? За да станете мафиоти, първата стъпка е... Аз не отколам, че не. Аз не пия ръки. Няма не искам. Айде! Той бая ме даде, ба. Много добре. Това е тази женска перука, бе. И без това сега от сега започвайте. Айде, бойната ви задача сега е... Soy el fuego que arde tu piel. Слушай, ми изпълнявам. Виждаш ли го там, деците на пейката? Да знаеш, че това е брат. Трябва да го пазиш. Ало? Чакай, какво направя, бе? Свърши ми се, обли го този дете, така че. Остай, ударихме на човек. Ко? На човек ударихме. Как така? Звъни ми той.
И ми вика, на пейката вика има един човек. И аз нали стрелям го. И той после ми вика, това е брат ми вика. Сега какво ще правим? Дай да го фърлим някъде, братли. Да, знам едно място, да ходим да го фърлим. Давай, шефа ще разбере, давай да чуем вече. То с война ли е пълен, бе? Да, не знам, май скоро не е сварал газката, бе. Поне какво направи? Нищо. Убих ми човека. И кой убихте? Утре съм на погребение на брат ми. Него ли уби, бе? Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda